Помните ли Range Extender технологията? Новият Leapmotor C10 доказва, че тя е по-жива от всякога. Удължителите за пробег при електромобилите са решение на един конкретен проблем – ограниченият пробег и зависимостта от зарядна инфраструктура. При Leapmotor C10, например, говорим за REEV – Range Extended Electric Vehicle архитектура. А това означава следното. Задвижването е изцяло електрическо, което означава, че двигателят с вътрешно горене няма механична връзка с колелата. В случая на Leapmotor C10 имаме 1,5 литров бензинов агрегат и 28,4 кВт-часова батерия, която подпомага задвижване. Като системата работи в няколко режима, първо имаме чист електрически режим, при който използваш батерията до определен процент. В случая на Leapmotor C10 имаме два варианта EV и EV+, като при EV+, батерията се пази до 9%, а при стандартният EV режим до 25%. Второ, имаме генераторен режим, при който DVG се включва и поддържа заряд или директно захранва електромотора. Трето, комбиниран режим, където системата оптимизира ефективността според натоварването. Това означава, че имаме няколко предимства. От една страна предимство на по-лекото тегло спрямо класически електромобил и по-ниската цена. От друга страна имаме двигател, който почти винаги работи в перфектният си работен диапазон. Също така имаме и липса на сложна механична трансмисия, което означава липса на загуба. Недостатъци все пак има, тъй като говорим за двугоривна система или система с два източника на енергия. От една страна двигател с вътрешно горене, от друга страна електромотор. А това означава, че има две неща, които потенциално могат да се объркат. Също така, все пак говорим за автомобил, който изисква зареждане с конвенционално гориво, т.е. той не е напълно въглеродно неутрален. Така да е, все пак за кого са тези удължители на пробег? За хората, които не са готови да минат на изцяло електрически автомобил, но все пак искат да опитат от света на електрическите автомобили.